Thank you very much, because this is an important moment. It shows that it's bringing the Bulgarian business as well as the Bulgarian people, and now the government, we're all involved in helping the Bulgarian people. And this is an important charity chapter and beginning in Bulgarian history. Thank you, thank you, thank you. Аз искам да ви благодаря на всички вас, на целия ви екип за тази инициатива, защото смятам, че тя наистина е много коледна, много топла и, както казвате, стопля сърцата не само с това, че на много, много хора ще получат наистина необходима храна за празниците, но най-вече за това, че толкова много изтъкнати личности в България се включват лично. Така че допълнително ще стоплят сърцата им. Поздравявам всички артисти, всички спортисти, които се включват в тази инициатива. За хората това е изключително важно и се радвам много, че и ние като политическа сила можем да се включим с субсидията, която има ГЕРБ в размер на 10 000 лева, да се включим в тази кампания. И, разбира се, аз лично ще продължа да ви подкрепям с всичко, с каквото мога.